Социализиране. Докато се развивате и разширявате, социализирането се превръща в неизбежно умение за вас като предприемач. Трябва да създадете нови приятели и да изградите мрежа от други предприемачи, връзки и приятели както онлайн, така и офлайн. Това ще донесе нови бизнес възможности, от които може да се възползвате и ще бъде критична част от вашия бизнес, както и от вашата маркетингова стратегия. Продажби. Нека си го кажем направо. Печалбата е основната цел на всеки бизнес. Като предприемач трябва да сте продавач по душа. Трябва да имате правилната ориентация относно продажбите и също така да можете да търсите възможности, които ще се превърнат в продажби. Изграждането на продажбени фунии и инвестирането в печеливши възможности са предприемачески умения, които трябва да притежавате. В книгата «100 златни правила за успех в бизнеса, живота и любовта» ще научиш основните принципи за успех в здравето, комуникацията, интимните отношения, бизнеса и още много аспекти на щастливия живот.